Здравейте, приятели и последователи на канала! Днес ще говорим за нещо изключително важно, което засяга абсолютно всеки от нас, от най-младите до най-възрастните. Пригответе се, защото информацията, която ще ви споделя, е критично важна и може да ви спести както пари, така и много главоболия. От 1 май влиза в сила нов указ, който променя правилата на играта за редица услуги, за които досега сте плащали. Обещавам ви, че след това видео ще бъдете много по-информирани и подготвени. Преди да започнем, натиснете бутона за абониране под видеото, за да не пропускате никога полезна информация, като тази, и оставете един лайк, ако смятате, че това видео ви е било от полза. Нека да започваме. Не плащайте за това от 1 май. Нов указ. Досега, всеки път, когато ви се е налагало да се обърнете към държавната или общинска администрация за издаване на някакъв документ, удостоверение или за подаване на заявление за социална помощ, пенсия или друга публична услуга, почти винаги сте били изправени пред необходимостта да заплатите определена административна такса. Тези такси, макар и понякога да изглеждат незначителни, 5 лева за удостоверение, 10 лева за заверка, 20 лева за подаване на заявление, в дългосрочен план и при множество взаимодействия с администрацията, те се натрупват и представляват една немалка финансова тежест за домакинствата. Особено осезаемо е това бреме за хората с по-ниски доходи, за пенсионерите, за безработните или за младите семейства, които тепърва навлизат в света на административните процедури. Представете си, например, една ситуация: ражда ви се дете, вие трябва да получите акт за раждане, след това да подадете документи за еднократна помощ при раждане, за месечни детски надбавки. Във всеки един от тези етапи може да ви се наложи да издадете различни удостоверения за семейно положение, за настоящ адрес, за доходи, за родствена връзка. Всяко едно от тези удостоверения доскоро изискваше заплащане на такса. И така, стъпка по стъпка, докато стигнете до желаната услуга, вие вече сте похарчили значителна сума само за такса спокойствие, за да получите достъп до собствените си права. Това вече се променя с влизането в сила на постановление номер 123 от 22 април 2024 година на Министерския съвет, което е публикувано в Държавен вестник и става приложимо от 1 май 2024 година. Редица административни такси, за които досега гражданите заплащаха, вече се премахват изцяло. Целта на този нов указ е не просто да облегчи финансовата тежест върху домакинствата и отделните лица, но и да премахне една съществена бюрократична пречка пред достъпа до основни социални и административни услуги. Това е една стъпка към по-ефективна и ориентирана към гражданите администрация, където основният принцип е, че достъпът до информация и до права не трябва да бъде предмет на допълнителни финансови затруднения. Какво точно трябва да знаете, кого засяга и кой не трябва да се притеснява? Нека сега да разгледаме в детайли кои точно услуги и документи вече ще бъдат напълно безплатни, считано от 1 май. Това е най-важната част от нашето видео, така че слушайте внимателно. Първо, и това е от изключително значение за всички граждани, се отменя таксата за първоначално издаване на удостоверения за гражданско състояние. Какво означава това? Удостоверение за раждане. Ако досега сте плащали такса за първото удостоверение за раждане на вашето дете, сега то е абсолютно безплатно. Това е огромно облегчение за младите семейства, които така или иначе имат много разходи в началния етап от живота на своето дете. Вече няма да се притеснявате за тази такса, която варираше между 5 и 15 лева, в зависимост от общината и срока за издаване. С удостоверение за сключен граждански брак. За всички младоженци, които тепърва предстои да узаконят връзката си, първоначалното удостоверение за брак също става безплатно. Доскоро много двойки бяха изправени пред такси както за самото сключване на брака, ако е извън работно време или на избрано място, така и за издаването на документа. Сега поне за документа за брак няма да имате това допълнително перо в бюджета. Удостоверение за смърт. В един от най-трудните моменти в живота, когато човек е загубил близък, административните тежести са допълнително бреме. От 1 май първоначалното удостоверение за смърт вече няма да струва пари. Това е малък жест от страна на държавата, но със сигурност е важен за хората, преживяващи скръб. Второ, и това е ключово за всички, които взаимодействат с социалната система на държавата, се премахват таксите за подаване на заявления и за издаване на придружаващи документи, които са пряко свързани с процеса на кандидатстване за социални помощи и пенсии.
Заявление за пенсиониране. За всички, които навършват пенсионна възраст и предстои да подадат документи за отпускане на пенсия, за осигурителен стаж и възраст или пък за други видове пенсии, наследствени инвалидни, таксата за подаване на самото заявление вече е отменена. Доскоро много пенсионери трябваше да платят определена сума за тази административна услуга, което беше излишна тежест за хора, които често разчитат на всяка стотинка. Заявления за социални помощи. Кандидатстването за месечни детски надбавки, за помощи за отопление, за еднократни социални помощи, за целеви помощи и други видове социална подкрепа вече е без такса за подаване на заявлението. Това е особено важно за хората в неравностойно положение, които най-много се нуждаят от тези помощи и за които всяка такса е значително препятствие. Удостоверения, необходими за кандидатстване за социални помощи и пенсии, често при подаване на заявления за помощи или пенсии се изискват различни удостоверения, като например удостоверение за настоящ адрес, удостоверение за семейно положение, удостоверение за липса на задължения, удостоверение за доходи, ако не могат да се набавят служебно. Ако тези удостоверения са изрично изисквани от съответната държавна институция, Агенция за социално подпомагане, НОИ, като част от пакета документи за социална услуга или пенсия, тяхното първоначално издаване също става безплатно. Тук е важно да се подчертае, че става въпрос за удостоверения, които са необходими за конкретната социална услуга или пенсия, а не за всякакви удостоверения, които могат да бъдат поискани по други поводи. Трето, отменя се таксата за издаване на удостоверения за настоящ адрес и постоянен адрес, ако те са необходими за взаимодействие с държавни или общински институции при кандидатстване за публични услуги. Ако, например, общината изисква удостоверение за адрес, за да ви запише детето в детска градина или за да получите някакво разрешително, тази такса отпада. Удостоверение за съдимост. За определени длъжности или за някои лицензионни режими се изисква удостоверение за съдимост. Ако то е необходимо за постъпване на работа в държавната администрация или за упражняване на регулирана професия, което изисква пряко взаимодействие с държавна или общинска институция, таксата за неговото издаване също се премахва. Кой трябва да се притеснява и кой не? И кой трябва да се радва? На практика всеки български гражданин, защото почти всеки рано или късно се сблъсква с необходимостта от някои от тези документи или услуги. Млади семейства, пенсионери, безработни, хора в търсене на работа, граждани, които се нуждаят от социална подкрепа, всички те ще усетят пряко облегчението. Кой не трябва да се притеснява? Тези, които досега не са плащали такива такси, например поради това, че не са ползвали тези услуги, или които не попадат в обхвата на новия указ. Важно е да разберете, че указът не отменя всички административни такси, а само конкретно изброените, които са с цел да облегчат достъпа до основни човешки права и социални услуги. Нека да дадем няколко конкретни примера, за да стане още по-ясно. Пример 1. Семейството на Петър и Анна. Представете си Петър и Анна, млада двойка, които очакват първото си дете през юни. До сега, за да регистрират детето си в общината, те щяха да заплатят такса за първоначално издаване на удостоверение за раждане, да речем 7 лева. След това, когато подават документи за еднократна помощ при раждане към Агенцията за социално подпомагане, вероятно щяха да им поискат удостоверение за семейно положение, за което щяха да заплатят още 5 лева. В последствие, за да кандидатстват за месечни детски надбавки, можеше да им се наложи да представят удостоверение за настоящ адрес, за което щяха да платят още 5 лева. Общо само за тези 3 документа те щяха да похарчат 17 лева, освен другите разходи и такси, които са свързани с посрещането на новия член на семейството. От 1 май по силата на новия указ всички тези 3 удостоверения за раждане, за семейно положение, ако е изрично изискано за социалната помощ, и за настоящ адрес, пак ако е изрично изискано за социалната помощ, ще бъдат напълно безплатни за Петър и Анна. Това са спестени пари, които могат да бъдат инвестирани в нуждите на детето. Пример 2. Иван пенсионер. Иван навършва пенсионна възраст през май. Той трябва да подаде документи за отпускане на пенсия за осигурителен стаж и възраст в Националния осигурителен институт. До сега подаването на самото заявление за пенсия, макар и малко, но можеше да включва административна такса, освен таксите за евентуално изисквани допълнителни документи. Освен това, за да докаже някои периоди от стажа си или да удостовери определени факти,
можеше да му се наложи да извади удостоверения от общината за неговия адрес или за други обстоятелства, за които досега се плащаше. От 1 май Иван няма да заплати нито стотинка за подаването на своето заявление за пенсия. Освен това, ако НОИ изискат конкретни удостоверения от общинската администрация, например за трудов стаж от общински архиви, ако не може да бъде набавен служебно по друг начин, за тези документи Иван също няма да плати такса. Това облегчава финансовата тежест, точно когато Иван преминава към нов етап от живота си, често свързан с по-нисък доход. Пример 3. Елена, която търси работа. Елена е безработна и активно търси ново поприще. За да кандидатства за определена позиция в държавната администрация, тя трябва да представи удостоверение за съдимост. Досега, за да получи това удостоверение, тя трябваше да заплати такса от порядъка на 3 до 5 лева. От 1 май, тъй като това удостоверение е необходимо за взаимодействие с държавна институция при кандидатстване за работа, Елена няма да заплати нищо. Също така, ако за кандидатстване за обезщетение за безработица или за други активни мерки за заетост, Агенцията по заетостта поиска удостоверение за настоящ адрес или други подобни документи, те също ще бъдат безплатни. Изключения, подводни камъни и неочевидни нюанси. Както всяко правило, така и тук има изключения и специфики, които е важно да знаете, за да не останете неприятно изненадани или да не тълкувате указа погрешно. Първо, новият указ не отменя таксите за експресни и бързи услуги. Ако ви е необходимо някое удостоверение или документ в свръхкратък срок, например в рамките на няколко часа или един ден, тогава все още ще трябва да заплатите по-високата такса за спешна обработка. Безплатни са само документите, издавани в стандартния по-дълъг срок, предвиден по закон. Този регламент е логичен, тъй като спешната услуга изисква извънредно натоварване на администрацията. Второ, безплатни са предимно първоначалните издавания на документите или заявленията, когато те са пряко свързани с изброените обществени услуги. Ако сте загубили своето удостоверение за раждане и ви е необходим дубликат или пък искате да извадите второ копие за лична цел, която не е свързана с конкретна държавна или общинска услуга, тогава най-вероятно ще трябва да заплатите такса. Указът цели да облегчи достъпа до права, а не да направи всички административни документи безплатни по всякакъв повод. Изключение може да има, ако дубликатът или вторият екземпляр отново ви е изрично изискан от държавна институция за целите на социална помощ или пенсия. Тогава следва да е безплатен. Трето, важно е да се прави разлика между такси за административни услуги и такси за други видове услуги или документи. Например, указът не засяга таксите за издаване на лична карта, паспорт, шофьорска книжка. Тези документи сами по себе си имат такса, която покрива производствените разходи и други разходи, свързани с тяхното издаване. Отменят се таксите за удостоверения, които са приложение към тези документи или които са необходими за подаване на заявление за тях, но не и таксата за самия документ. Също така таксите за търговския регистър, за имотния регистър, за нотариални услуги, за разрешителни за строеж, за бизнес лицензи, всички те остават в сила. Новият указ е насочен към облегчаване на достъпа до основни човешки права и социални услуги. Четвърто, имайте предвид инерцията на администрацията. Въпреки че указът е в сила от 1 май, е напълно възможно в първите дни или седмици след влизането му в сила някои служители да не са напълно запознати с всички промени или да действат по-старому. Това е типично за всяка по-голяма промяна в административния апарат. Не се притеснявайте, ако ви поискат такса за услуга, която вече трябва да е безплатна. Вашата информираност е вашето оръжие. Пето, неочевиден нюанс. Причината, поради която ви е нужен документ, е от значение. Ако изваждате удостоверение за семейно положение, за да го представите в банка за ипотечен кредит, то това не е услуга свързана с социална помощ или пенсия и таксата най-вероятно ще бъде дължима. Ако обаче същото удостоверение е изискано от Агенция за социално подпомагане, за да докажете право на детски надбавки, тогава то става безплатно по силата на новия указ. Винаги изяснявайте пред администрацията за каква цел ви е необходим документът, ако смятате, че попадате в обхвата на безплатните услуги. Практически съвети, какво трябва да направите. След като вече сте наясно с обхвата и детайлите на новия указ, е време да ви дам конкретни практически съвети какво да правите, за да се възползвате максимално от тези промени и да защитите правата си. Първо, бъдете информирани и подготвени.
Преди да отидете до съответната администрация за някоя от изброените услуги, е добре да си припомните кои точно услуги са вече безплатни. Ако е необходимо, можете дори да си направите бележка или да си запазите номера на постановлението на Министерския съвет, постановление номер 123 от 22 април 2024 година, което е публикувано в Държавен вестник. Тази информация може да ви бъде полезна, ако попаднете на служител, който не е напълно запознат. Второ, при кандидатстване за услуга, която смятате, че вече е безплатна, изрично заявете това пред служителя. Кажете нещо от рода на: доколкото ми е известно, по силата на новия указ, влязъл в сила от 1 май, тази такса вече е отменена. Този подход е учтив, но същевременно показва, че сте информирани за правата си. Трето, ако въпреки вашата информираност, служителят настоява да заплатите такса за услуга, която е в списъка на отменените, поискайте писмен отказ. Имате право да поискате писмен отказ от предоставяне на услуга без заплащане на такса. В този писмен отказ трябва да бъде посочено правното основание, на което ви се отказва безплатното предоставяне на услугата. С този писмен отказ можете да подадете жалба до прекия началник на служителя или до директора на съответната администрация. Обикновено, когато гражданите поискат писмен отказ, служителите преосмислят позицията си и проверяват актуалната информация. Четвърто, къде можете да намерите официална информация и да подадете сигнал. За обща информация относно указа, следете официалния сайт на Министерския съвет и секцията "Нормативни актове" на техните уеб страници. За конкретни услуги, касаещи социални плащания и пенсии, следете сайтовете на Националния осигурителен институт, НОИ и Агенцията за социално подпомагане. Тези институции трябва да публикуват актуализирана информация. За общински услуги, като удостоверения за гражданско състояние, адресни регистрации, т.е. проверявайте сайтовете на вашата община. Всички те са длъжни да актуализират своите такси. Ако сте били неправомерно таксувани, можете да подадете сигнал до съответното ведомство, Министерство на финансите, което е принципал по таксите, или съответното ресорно министерство, както и до Комисията за защита на потребителите, ако смятате, че сте били подведени. Надявам се, че тази информация ви е била изключително полезна и вече се чувствате по-уверени в своите взаимодействия с администрацията. Ако видеото ви е харесало и смятате, че е било ценно, моля, оставете един лайк. Споделете вашето мнение в коментарите отдолу. Смятате ли, че този указ е навременен? Какви други такси бихте искали да бъдат отменени? Вашия глас е важен. И не забравяйте да се абонирате за канала, за да получавате още такива актуални и полезни видеа. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!